Здравейте, казвам се Габриел Илиев и съм от град София и си направих операция стомашен ръкав преди 4 месеца в клиника Мурсанита. Чудили ли сте се някога как едно 19 годишно момче като мен преминава през тази операция? Ами, в днешното видео ще ви разкажа точно това. Можете ли да повярвате, че това бях аз преди 4 месеца? И аз не бих, за мой късмет открих клиника Мурсанита. Сигурен съм, че искате да знаете каква е магията, затова останете до края на видеото. Първата фаза от процеса бяха, разбира се, изследванията. За да се уверят, че няма противопоказатели относно операцията стомашен ръкав. И след всички изследвания ме вкараха в операционната и точно преди да ми пуснат опойката, аз ги бях помолил да ми пуснат един кючек. Да, точно така. Пуснаха ми опойката, слушах си кючека и заспах. След като се будих от операцията беше минала успешно и усетих един дискомфорт в стомаха ми, причинено от газовете, които всеки след операцията има. И тези газове, за да може по-бързо да се махнат и да нямате болки, трябва да пиете по-често вода и да се движите повече. Първата седмица след операцията се чувствах много добре, защото всички болки бяха изчезнали и движението наистина е ключово, защото колкото повече се движиме, толкова по-добре се чувстваме. А относно храненето, първите 15 дни диетата ми включваше супи, протеинови шейкове и айрени. Тогава ми бяха забранени всякакви кофеинови напитки и сокове. Единственото нещо, което можех да консумирам, беше вода. И първия месец беше най-щастливия ми момент, тъй като тогава бях загубил първите си 20 кг от операцията. Чувствах се уникално след първите загубени килограми и просто нямах търпение да видя какво следва. И 4 месеца по-късно, 50 загубени килограма и напълно обновен гардероб. Тук е момента да благодаря на клиника Мурсанита. Благодаря на целия екип за професионализмът и цялостното съдействие по пътя, който изминахме заедно. Нищо от това нямаше да бъде възможно без вас.